Здравейте от Aerocam BG. Днес ще ви представя какво съдържа комплекта на DJI Neo 2 чист вариант. Отваряме, като махаме зелената лентичка. Така. Изваждаме всичко налично. Така. Имаме резервни цевки, един комплект, лява-дясна, USB кабелче Type-C, силика гел, инструкции, лепенки и отвертка и самият дрон. Сега ще го отворим. Ето го. Това е камерката, батерийката. Имаме сега вече камера, която да гледа нагоре, дисплейче, сензори, камера отдолу, отново имаме инфрачервени сензори, протекторите, батерията по този начин ще се вади. Разбира се, е различна спрямо стария модел. Ето я. Не са съвместими Neo 1 и Neo 2 батериите. Това, което